Здравейте, пак сме. Това е четвърта част на Roller Drift. Сега това отново е Гери, но сега не знам какво ще правим. Сега аз бях забравил какво ще направим. Сега ще обиколим целия блок. Хайде, Гери! Let's go! О, Марти! Това е един наш приятел. Не, снимаме клип. Ще го качваме в YouTube. Той си поръчва кафе. Както винаги. И сега ние си продължаваме пътя. О, тук е... Да, едновременно. Да. Да, хайде. И сега се спускаме. Чакай. Сега тя ме води някъде. Внимавайте да не го изплашите. Не се вижда много хубаво. О, те са две. Оле, има две. Оле, две са ради едното е голямо. Мисля, че е развален. Чакай. Да. Нещо много, имаше много трева и не можеше да... Не можеш да се види. Дали няма проблем? Не може да се види. Да. Не, петята полеса, няма никой да ги гледа. Никой да ги гледа, защото извади и Да. И пишете в коментарите. И... Нямаме такъв. Това е нашата градинка и нашия блок. Ето ни в хода, разходи по 37. Да. Това е нашият блок. Е, там в другия ход живее онзи приятел Митко. Сега ние ще минем. Да. И сега спирам клипа. Ето котенцата. Добре, още не спирам клипа. Ще го спра и ще има и пета част, но тя ще е горе. Ще има част долу и част горе. Ето, това е котенцето. Това е едното котенце. Гери, внимавай да не го изплашиш. Ето го. Това е котката. Това е голямо и е страхливо. Бихме го хванали заради вас, но не можем. Страх не е да ни го изплашим. Да. Нещо много камерата ми не е много хубава и не се вижда. Така че, нали няма проблем? Да, няма. Хайде. Сега спирам. Да, хайде спирам.